Съдбовност. Това е думата, която дефинира творчеството на Надежда Захариева. През годините на своето пътуване в тайнството на поезията, тя доказва, че е автор с автентичен изказ и неповторим творчески облик. Определя книгата си като поетически автопортрет и житейска равносметка. В нея тя е събрала 88 осъмстишия, подарък, който си е направила за рождения ден. Осем е, нали, символ на безкрайността. Първо мислих 77, защото 7 било библейско число. Пък после казвам, да, 7 е така, има чертички много рязко. Докато 8-8 е така по-заоблено, по-меко, остава малко, защото всъщност наистина Вселената е безкрайна, защо и аз да не се чувствам безкрайна по някакъв начин. В поезията си Надежда Захариева е творец с чувствителност и сетива, които улавят и най-неосъзнатите вибрации в пулса на съвременния човек. Стиховете й, дълбоко изповедни и безпощадно искрени, са мярка за художествена и гражданска стойност. Аз се питвам да отговоря на най-важния въпрос, на който трябва да си отговори човекът, според психоаналитиците. Кой съм аз? Има си и такова остемстишие, дали знам коя съм. Готова съм да кажа, че знам, но после си давам сметка, че твърде много в някои ситуации аз постъпвам не така, както съм мислила, че ще постъпя. Тоест, душата наистина може да реагира по начин, по който ние не сме предполагали. Човекът е инструмент, на който животът може да изсвири абсолютно всичко, от най-лошите неща до най-героичните. Авторката, прозряла истинските дълбини на духа в горчивия вкус на живота, отправя своето послание към читателя, посегнал към нейната книга. Бъдете добри въпреки всичко, осъзнавайте злото в себе си и го побеждавайте, защото нито един човек няма достоен враг, освен самия себе си. Най-достойните ни врагове сме си ние самите на нас. И ако победим този враг, другите хора изобщо не ни се струват като врагове. А Русе завинаги има своето съкровено място в сърцето на поетесата. Когато започнах да идвам в Русе, аз бях просто съпругата на Дамян Дамянов, която нямаше никакво самочувствие, защото все още страдаше кой какво щял да каже за нея. И първият човек, който ми даде самочувствие, беше моята вече стара приятелка Велизара Добрева, библиотекар в завод Зита. Тя беше преписала на машина мои стихове, които излезли тук, там по списание, по вестници. Беше ги дава да ги подвържат. И първата ми стихосбирка всъщност е издадена в 3 екземпляра от Велизара Добрева. Русе всъщност е основният камък на моето самочувствие като автор. Надежда Захариева е работила като редактор в литературния бюлетин към Съюза на българските писатели и във вестник Български писател. Била е заместник министър на културата. Има издадени 20 стихосбирки и 2 романа. Нейни произведения са преведени на английски, френски и словашки език. Носител е на голямата награда Христо Геданов за цялостен принос в българската книжовна култура.